Здравейте, предлагам на вашето внимание тази тротинетка. При мен е от около 6-7 месеца и за това време съм направил около 2 зареждания на батерията. Точно заради това я продавам, защото се оказа, че не ми влиза много в употреба. Тротинетчицата е в доста добро състояние. Има LED фарче, 2 дискови спирачки, мигач, момент само да го пусна, ляв и десен, стопче. Тротинетката е в доста близко състояние от чисто нова. Има 3 степени на шофиране, 3 молда. Тротинетката разполага с 3 молда, 3 скорости на управление, като първата е ограничена от 25 км в час. С това копче молд сменяме молдовете. Втората скорост е до 37 и съответно третата до 47. Ето и отгоре с широкоъгълната камера. Както казах, на най-високата скорост може да развие ограничена до 47 км в час. Над тази скорост може да се развие само при пълна батерия и при много голямо надолнище. Така съм достигал до максимално 55-56 км в час. Иначе пак, както казах, тротинетчицата е в изключително добро състояние. Разполага с LED фарче, LED стопче, мигачи, ляв и десен. Както и съм снимал, че има допълнително закупен чисто нов диск и накладки. Тротинетката е марка Dark Rider, като се прибира изключително лесно посредством натискане на този бутон. Сгъва се назад, закопчава се и след това без проблем може да се носи. Има незначителни следи от употреба, като ето тук малко отчупено от копчето на фара, долу е малко тригълниче. Тук леко е отдраскана дръжката и отделно тук там има някакви леки дръскотинки. Примерно тук стойката има лека дръскотина. Тук там, но като цяло е в доста добра кондиция тротинетчицата. Ще я пусна на доста занижена цена с идеята някой да може да и се кефи. Чао!